Добър вечер, скъпи приятели! Днес нямаме така конкретна тема или по-скоро ще я запазя в тайна. Иска ми се все пак да изчакам малко, да се съберат малко хора. Така. Така, виждам вече, че има няколко души на линия и най-вероятно първият дежурният от ДАНС. Също така, надявам се, приятели, привет, Владо, надявам се, че се чуваме добре. Не успях да допиша съобщението, само нека да... не съобщението, а анонса към видеото. Сега ще го изтрия и после ще го обявя според това как протече разговора. И разбира се, ще спра звука на този телефон. Защото това не ми харесва. Така. Добре. Приятели, днес имаме изключително радостни новини, които потвърждават феноменалните управленски способности и уникалния управленски капацитет на правителството и лично на неговия пръв партиен и държавен ръководител, любимия на всички ни премъдър, премиер, господин, по-скоро не господин, а генерал, генерал-лейтенант, доктор, доктор хонорис кауза, Хаджи Бойко Борисов. Господин Бойко Борисов. Какво имам предвид? Лично аз се бях наканил сутринта да слушам да слушам наживо дебатите по оставките на министрите и дебатите по избора на новите министри. Днес ГЕРБ и патриотите, Обединените патриоти, Владимир подсказва и между другото, подсказва и да не изпуснем някоя. Ще ти бъда благодарен, ако ми подскажеш. Ето, лайквам ти в момента коментара. Лайквам го, за да се знае, че нали, търса помощ. Ето, помощ от публиката, така да го кажем. Та, приятели, днес ГЕРБ и Обединените патриоти няколко пъти теглиха късата клечка и удряха на камък или там ядеца беше от тях. Нека го кажем така. Първо, както казах, всички очаквахме с трепет избора на новите, невероятно компетентни, изключително високи професионалисти и изключително ценни за България кадри, управленски кадри от дългата резервна скамейка на ГЕРБ. Оказва се обаче, че един министър подава оставка обиден от публикации в медиите, доколко те са достоверни или не. Не се наемам да коментирам, защото не съм правил лично проверката, но все пак се доверявам на простия факт, че ако някой публикува откровена лъжа за някого в медиите, той обикновено след това си плаща дори и според стандартите на българското правосъдие. И един положителен пример за това е осъдителната присъда над, разбира се, на първа инстанция, над Сашо Симов, който, любимия на всички ни социалист Александър Симов, който беше... Абе, защо така всичко звъни, бе? Той телефон ушки му спрях звънат, звука той звъни. Та! Александър Симов, социалиста, който беше писал някакви глупости за Бетина Жотева и тя успя да го осъди на първа инстанция. Което е добре, пожелавам и успех и на втора инстанция, защото човек трябва все пак да си мери приказките, особено когато говори някакви небивалици. Интересна е неговата и на Борисов защитна линия. Няколко пъти съм го коментирал писмено. Те твърдат, че някой друг им пише от профила. И аз съм на мнение, че българската национална сигурност е компрометирана. Само да видя, най-радостната новина пише Ангел, е, че Доган стана едър предприемач, а именно по време на управлението на Атака. Да. И това щях да коментирам, но благодаря, че ме изпреварваш. Информационно ме изпреварваш. Та. Националната сигурност на България е компрометирана, защото премиера е загубил контрол над своя профил. Част от неговата защитна теза, както много добре знаете, е, че той не си пише в профила. Едни други хора там пишат в неговия профил, но неговите, техните по-скоро писания в неговия профил по някакъв начин определят
международната позиция на България, вътрешно-политически казуси решават и така нататък. Тоест, на практика, сме в състояние близко до състоянието на американския президент. Ето, журналист, разследващ журналист, който е известен със своите разследвания на аферата Уотергейт, пише книга, в която, позовавайки се на свои източници в Белия дом, става ясно от тази книга, че най-близкото обкръжение на Тръмп, неговите колеги, не колеги, те са му подчинени на практика, не само колеги, Сидоров и как Капитал заедно с президента ще свалят властта. Ще се върнем, Владимира, на това, което пишеш. Благодаря, че го казваш. Ето, слагам един лайк, за да е ясно, че да не забравя. Та. Най-близкият кръг съветници, подчинени на Тръмп, крият от него информация, за да не би той да вземе грешни решения, да подпише грешни, как се казва, executive orders, грешни декретия. Те не са заповеди, там решенията, с които президента управлява щатите, Съединените щати. По същия начин, една група неизвестна хора, неизвестна група хора, да, Ангеле, така е, Боб Удвард е автор на тази книга, не го казах не, защото го бях забравил, просто защото не стана дума за това, но той наистина е известен със своето разследване на аферата Уотергейт. Дълбокото гърло от този информатор, който му подава информацията и така нататък. Тоест, човек, чиято професионална кариера и професионална CV, професионална характеристика, не би трябвало да ни кара да се съмняваме, че той просто ще седне един ден и ще напише един Sky, такъв, как се казва, фантастичен роман, примерно, за управлението на който да било от американските президенти. Връщам се на темата. Така както в щатите, една група хора крият от президента Тръмп информация, за да не му влияят да вземе грешно решение, не грешно, а опасно за националната сигурност решение. По същия начин обаче в България, само че с обратен знак, една група хора са отнели правомощите на българския премиер, да комуникира с избирателите, с журналистите, с свои колеги, вътрешно-политически, външно-политически, и пишат от негово име статуси. Ми утре този неизвестно кой, който е завзел профила на нашия любим премиер, премъдър премиер, може да напише в Фейсбук, че обявява война на някоя съседна държава, да речем. Или нещо друго. Че излизаме от НАТО, че излизаме от Европейския съюз, че аз не знам какво. Ще напише, представете си, че вземе напише от негово място, че от негово име, че се оттегля в своята къща в Барселона със своята любима еди коя си бикините. Мисля, че така се казваше. И целият труд на Борисов да отрича, че това не е вярно, отива на вятъра и свърча през позореца този зад мен. Така, ГЕРБ и Обединените патриоти няколко пъти изтеглиха късата клечка, изтеглиха ядеца и удариха на камък. Първия път, както казах, един обиден министър, на това, че е имал, за това, че е имало много лоши публикации за него, се оттегли. Втория обаче ядец на ГЕРБ е много по-забавен. В вътрешно министерство, в МВР, били подготвили, новината се прокрадна в медиите, телевизиите, но за съжаление струва ми се остана неразвита. Били подготвили, недоразвита новината остана, били подготвили така официална, романтична, може би сантиментална церемония по изпращане на новия и посрещане на обратното, изпращане на стария и посрещане на новия министър на вътрешните работи. Радев и въпросният там Марин какъв беше, който е човек свързан в медиите с силовите групировки от прехода. Проче, това единствено показва приемственост за властта, тъй като самия премиер също е свързан с силовите групировки от ранните години на прехода, така наречените и небезизвестни мутри. Тоест, мутродемокрацията, мутроуправлението в България е константна величина и тя не подлежи на съмнение. Ето факт. Мутро премиера назначава мутро министър на вътрешните работи. Ако вярваме на медиите, това е така. А на медиите няма защо да се съмняваме, да им вярваме, защото нито една медия не е заявила, ние лъжем, ние злоупотребяваме. Напротив, обратното, всички медии без изключение в България и навсякъде твърдат, че са високопрофесионални, спазват професионалната етика и са изключително морални и говорят истината и само истината, даже повече.
някои медии, като BTV, например, представят всички възможни гледни точки, т.е. всички различни истини. И една от тези истини е, че в България ни управляват в условия на приемственост между мутрите, да го кажем така. Първия ядец беше това, каза го. Втория ядец е това, че тази церемония не се състоя. Значи, въпреки че Министерство на вътрешните работи подготвили там посрещане и изпращане, рапорт даден, рапорт прият, нали, церемония, влез-излез церемония, оказа се, че те не могат да сменят министрите. По две причини. Едната, че се гласувало анблок, а другата е, че президента Радев отишъл на държавно посещение некъде си и забравил да подпише указ, с който да освободи вътрешния министър, главния секретар на МВР, да го освободи от поста, за да може той да вземе поста на вътрешен министър. Тук има интересно нещо. Главният секретар на МВР е силно професионална длъжност. Министърът на вътрешните работи е политическа длъжност. Когато един професионалист преминава от професионална на политическа длъжност, тогава най-вероятно говорим за личност, която няма нито професионални, нито политически качества. Защото професионалното ръководство на МВР би трябвало да е деполитизирано. Той изпълнява политиките, които налага политическия кабинет на МВР, но главният секретар е професионална личност. Той е професионалист. Той не би трябвало да е политическо лице. Но виждаме, че в България няма невъзможни неща. Единственото невъзможно нещо, което въпреки всичко продължават опитите в България, е, както много добре знаем, човек да си обуе панталона през главата. Но вярвам, че скоро управляващите ще ни демонстрират и това. Третия ядец е това. ГЕРБ, изключително високия капацитет управленски на ГЕРБ и на Обединените патриоти, дори не знае процедурата, по която един пост може да бъде увакантен, освободен и как лицето вземало този пост може да се качи малко по-високо в йерархията и от главен секретар да стане министър на вътрешните работи. Главен секретар на МВР да подаде оставка, президента да разпише указ и така нататък. И разбира се, президента обаче го играе сечено, тъй като той е опозиционер. И играйки го сечено, той казва, ми аз под натиск решение няма да взема, като се върна от там Литва или къде в момента не си спомням, тогава евентуално ще напише указ, т.е. цирка, смяна на министри, продължи, предстои да го гледаме още няколко дни, скъпи приятели. Сега да видим. Доган стана едър предприемач. Беше ми изключително интересно да гледам новините, репортажа, как известен на всички ни изкусен оратор Карадайъ, всички сме ДПС, както знаем много добре, обясняваше днес с една, как да го кажа, максимално спокойно и безпристрастно, с една наглост, която би опънала нервите на всеки нормален човек при физическа близост и контакт и най-вероятно дори би станала предпоставка за така по-остър физически контакт между две лица на улицата, ако да речем те общуват помежду си с подобна презрителна наглост, с каквато въпросният Карадайъ се обърна към журналистите и много бавно, с една много така специфична усмивчица, им обясни как почетният председател на ДПС отдавна не е политическо лице и като всеки български гражданин той има право да се занимава с бизнес или нещо от рода. Бяха неговите думи. И над него, тук някъде, надничаше бившия заместник министър на културата, журналист, който от пиар на ДПС и на Доган и на Пеевски стана депутат Велислава Кръстева. Същата тази дама, която аз заснех, когато лицето Пеевски излезе, помните, там след протестите, излезе за пресконференция в НДК, тя вървеше след него и му викаше сега спокойно, защото имаше камери там, сред които беше и моята камера и това нещо го има и документирано, качил съм го в YouTube, той казва, Генов, на вас ви плати Прокопиев, знам аз кой ви назначи вас,
в отговор на моя въпрос, нали, кой ви назначи, кой ви номинира за шеф на ДАНС. Но това е да не лежим на стари лаври, на стара слава. Това е минало отдавна, години са минали от тогава. Та въпросният бизнесмен, който не е политическо лице, но е почетен председател на ДПС, а между другото, ако отворите и как се казва, Биво, сайта Биво или страница на Биво във Фейсбук, ще видите, че той, освен всичко друго, Ахмед Доган, от една фундация на ДПС, забравих и в момента името, получава според публикацията в Биво, получава една доста прилична заплата от тази фундация. Мисля, че ставаше дума за 2600 лева или нещо от рода. Да му е честито, разбира се, ние не му броим парите, не му завиждаме. Един истински хидроинженер, един истински консултант, специалист по водни цикли и по там всякакви такива неща. Разбира се, че може да получава заплата от фундация, политическа фундация, въпреки, че не е политическо лице. В смисъл, не политическа, защото по закона те не могат да бъдат политически, но така близка до политическа партия фундация. И освен всичко друго, той може да бъде бизнесмен, защото отдавна не е политическо лице и е, като всеки български гражданин, може да се занимава с бизнес и с икономическа стопанска дейност, както ни информира Карадайъ по новините тази вечер. Радостното в новина в България, скъпи приятели, е, че подобно на Америка, където, както знаем, американската мечта, всеки може да стане, почти всеки, ако не е роден в Австрия, примерно, нали, културист, може да стане президент на щатите, в България всеки може да си купи ТЕЦ. И аз не си измислям. Ахмед Доган е станал собственик на ТЕЦа, мажоритарен, срещу 3500 лева. Това е стойността на дяловете, които той е придобил от фирмата, която е собственик на ТЕЦа. ТЕЦ Варна. Не ТЕЦ село Долно Уйно, а ТЕЦ Варна. Един от най-големите градове в България. И ТЕЦ Варна, фирмата, която притежава дяловете, активите или там собственик, не знам какъв е термина, Ахмед Доган е станал мажоритарен собственик за 3500 лева. Приятели, България е страната на неограничените възможности и виждаме, че за 3500 лева може да си купите ТЕЦ. И от хидроинженер, от хидроконсултант, може да станете такъв в сферата на електричеството. Прощавайте. Сега, приятели, малко да поговорим на международна тематика. Подозренията ми от вчера се оказват верни. Глупостта, която ЕП, Европейския парламент, демонстрира. И тук обърнете внимание, отварям скоба. Това не е оценка, която ще кажа, не е оценка на дейността и на действията на унгарския премиер Орбан. По-скоро това е оценка на дейността на Европейския парламент и на начина, по който евробюрокрацията и едни нищо правачи в Европейския парламент си мислят, че ще тушират някакво напрежение и някакви все по-засилващи се центробежни сили. Според мен, целият този фарс, наречен, някой от нас го слушаха, аз го слушах и го гледах отчасти, целият този фарс, наречен какво беше това на Орбан? Изслушване на Орбан пред този парламент, Европейския парламент, според мен имаше негативно въздействие, негативен ефект за самия Европейски парламент, не реши проблема и не само, че не го реши, ами от цялото това нещо Орбан излезе победител. Сега, ще отворя една скоба. Според мен е абсолютно погрешно Орбан и подобните на него политици да бъдат наричани консерватори. Ми те не са консерватори, те са патерици на руската пропаганда, на руската външна политика и на руските геополитически интереси. Всичките без изключение. Люпен, Вилдерс, Фараш, Австрийската партия на свободата и външна министър, където прилича много на, как се казваше този, Жерар Депардьо и танцува, нали, с Путин някакъв странен танц. Алтернатива за Германия, Орбан, крайно дясната Йобик. Всичките тези, има достатъчно данни в медиите, има разследвания, на част от които можем да се доверим. Освен, че се финансират от Москва,
А имаше едно, така имаше едни данни в медиа също така за това, че Кремъл харчи, мисля, че ставаше дума за 10 милиарда годишно за пропаганда. Част от тази пропаганда, разбира се, е дотации, такива в кавички го казвам дотации, помощи или, как да го кажем, финансиране по всевъзможни начини на такива именно партии, които си лепват етикета евроскептици, лепват си етикета консерватори, а всъщност обслужват геополитически интереси на Кремъл. За съжаление, Орбан е един от тези хора. Няколко пъти вече съм го казвал. Има едно изключително интересно разследване на една от организираните престъпни групи, разследвани в Испания, например. Вече има присъда и в момента предстои последна инстанция присъда, за чийто лидер се знае, че е раздавал първоначално по 10 000 марки, после куфърчета с по 1 милион евро, вероятно, или марки, е раздавал на политици, които той е наричал инвестиция, изборна инвестиция или нещо от рода. Това нещо е случило в една квартира и е било заснемано с видео. Домашно видео. Вчера ви разказах за това, мисля. Един от тези политици е Орбан. През 2007 или не, през 2008 или през 2009 година той отива, изведнъж неговата позиция се променя и от остър критик на Кремъл, от остър критик на Путин и на Москва, той става пръв приятел. Тази негова визита е непосредствено след ареста на именно на този лидер на тази организирана престъпна група, при който арест неговите, част от неговите архиви преминава в владение на ФБР, на руските служби. Твърди се, че ако има компрометиращ материал някакъв, видеоматериал, заснет как Орбан получава, младия лидер на Фидес, получава куфърче с пари, това нещо е попаднало в владение на Кремъл и именно по тази причина скоропостижно Орбан заминава в Петербург, среща с Путин, връщайки се в Европа, той изведнъж започва да говори за отмяна на санкциите и така нататък, и така нататък. Тоест, позицията му рязко се променя. Кое ще събереш, Нора, не можах да разбера. Ще прочита после и ако има какво, ще коментирам. Та! Новината от днес, скъпи приятели, е, че Полша е застанала, се обявила в подкрепа на Орбан. И те ще бойкотират, ще наложат вето, ще блокират решението, евентуално решение за санкции срещу Унгария. Тези санкции се изразяват в отнемане на правото да гласуват. Прословутия член 7. Друго интересно нещо. Европейският съюз, лидиран в момента от ЕНП, изразява безрезервна подкрепа за Бойко Борисов. Прегръдки, целувки, пожелания за успех, участие в предизборни кампании, митинги и така нататък. Обаче Бойко Борисов и неговата партия не подкрепят ЕНП. Те подкрепят Орбан. Огромният процент от евродепутатите на ГЕРБ са гласували в подкрепа на Орбан срещу решението на Европейския парламент. Това е показателно за лицемерието, което се е възцарило на най-високо ниво в институциите на Европейския съюз. И това е проблема. Това е истинския проблем, а не глупостите, които Орбан прави в своята страна. Защото нещата, които той прави в Унгария, се отразяват на унгарския народ много по-силно. Докато глупостите, които правят евробюрократите, се отразяват на целия Европейски съюз и засилват евроскептичните настроения, по мое скромно мнение, ако грешиме, поправете. И факт е, че Полша се обявила днес в защита, ето го новината, ще ви прочета само заглавието, все още мога да го правя, тъй като друга една глупост вчера гласуваха евродепутатите, проектодирективата подкрепиха на, там на първо четене, не знам точно какъв е термина, евродирективата за копирайт реформа в Европейския съюз, според която ще бъде наложена такса съдържание, такса линк и това, което примерно Google News генерира, ще трябва да бъде предоговорено, иначе ще виждаме просто едни линкчета, тези дълги, нали, HTTP, две точки, две наклонени черти, www и така нататък, нали, от които нищо няма да разберем. Все още обаче това не е така и аз ви прочитам едно заглавие. Полша ще блокира санкциите на ЕС срещу Унгария. Полша и Чехия защитиха Унгария срещу наказателната процедура на Европейския парламент. Ето ви един пряк пример за това, как
когато не се адресира същността на проблема, корените на болестта, причините на болестта, а симптомите, нали, цире, който е излезъл на челото на Европейския парламент, а не отравянето на кръвта, което е предизвикало този цирей, тогава стигаме до тази ситуация, при която именно тези центробежни сили се увеличават. Това е, пак казвам, моето скромно мнение. Как аз определям проблема? Определям го точно по този начин. Безсилието. Между другото, обърнете внимание, кое е другото общо нещо. Прочетох днес в коментар в някой от френдлиста ми, вече забравих кой, и за което съм благодарен, че ми го припомни. Общото между Орбан и между Бойко Борисов, например, е факта, че и двамата дължат в много голяма степен успеха на кариерата си на еврофондовете. Борисов, ГЕРБ, без еврофондовете, без достъп до обществен ресурс, парите на данъкоплатците, без възможност да преразпределят този обществен ресурс, само за няколко месеца ще изчезнат от политическата сцена. Бъдете сигурни, защото цялата тази клиентела, която са създали през годините, от първия ден, в който Борисов е на власт, като кмет на София, до днес, цялата тази клиентела светкавично ще се приоритира към следващите хранилки, към следващите дойни крави, от които да цоцат и да цицат. Гарантирано, със сигурност. Няма в момента по-социалистическа партия от ГЕРБ. По-етатистка партия, партия, която да е по-силно зависима от държавната администрация, от структурите на държавната администрация и от пленения електорат на държавните чиновници, отколкото ГЕРБ. И няма друга партия, която да е по-зависима от порочните схеми, свързани с преразпределение на обществен ресурс, парите на данъкоплатците и еврофондовете от ГЕРБ в България. Няма такава. Вероятно се конкурират с ДПС и БСП, но според мен безусловен лидер са ГЕРБ в това отношение. И това е в много голяма степен едно от общите неща между Орбан и Борисов, между техните политически кариери. И същата тази НП, която прави всичко възможно да задържи Борисов на власт дълги години, същата тази НП няма подкрепата на своите депутати, обратното, евродепутатите на ГЕРБ гласуват в подкрепа на Орбан, когато Европейския парламент иска да санкционира. Когато НП иска да санкционира. Това е някаква форма на остра политическа шизофрения, която ние наблюдаваме, и според мен това е една друга радостна новина от днешния ден. И последната, с която ще завърша, това са двамата, Петров и... Как му беше името? Само да видя. Да не сбъркам. Ето ги. Петров и Буширов. Руски граждани, Петров и Буширов, които бяха обвинени за това, че обвинени все още не, но така бяха посочени от британските служби като вероятните отровители на Скрипал. Те са били разходили до Солсбъри, нали, там снимки показаха техни и така нататък. И днес най-неочаквано и двамата, ако някой се интересува, ще му го пратя на лични или ще го пусна в коментар под това видео, двамата най-неочаквано проговориха не пред друг, а пред руската телевизия Russia Today или RT, нали, телевизията РТ, проговориха, като много деликатно играеха ролята на гей двойка. Ето това е истинската радостна новина, скъпи приятели, от днешния ден. Както коментирах вече и на стената си, днешния ден е повратният момент в руската пропаганда. Кремъл, официалната, неофициалната, скритата пропагандна машина на Кремъл, от анти-гей, от анти-ЛГБТ, днес се превърна в про-ЛГБТ пропагандна машина. И зачитам, само секунда да видя да не сбъркам, не, момент, ето го, да, ще ви превеждам в движение, ЛГБТ се впусна в защита, по-скоро не се впусна, се застъпи. ЛГБТ се застъпи за отровителите на Скрипал, отровителите е сложено в кавички. Зачитам, лидерът на московското ЛГБТ общество Николай Алексеев не изключи двамата, Александър Петров и Руслан Буширов, които правителството на Великобритания, момент, които правителството на Великобритания подозира в отравянето на бившия полковник от ГРУ Сергей Скрипал и неговата дъщеря Юлия в британския град Солсбъри, че водат
той допусна това, въпросният лидер на ЛГБТ Московското, допусна, че те водят нетрадиционна лична живот, личен живот. По неговите думи, много руски представители проявяват своята природа, в кавички, цитирам, единствено пътувайки в чужбина. Също така не изключи, че отровителите на Скрипал се явяват представители на нетрадиционните сексуални ориентации. Алексеев подчерта, че те имат право да живеят както поискат. По-рано беше съобщено, че Петров и Буширов са разказали за своята екскурзия, за своя круиз в Солсбъри. Защо казвам, че това е повратен момент? Защото очевидно контекста на това нещо е, че атаката срещу тях е хомофобска. Хомофобите от ми, там от специалните служби на Великобритания, нападат нежната двойка Буширов и Петров и се опитват да им пришият това отвратително престъпление, опита да отровят бащата и дъщерята Юлия и Сергей Скрипал. Приятели, предстои да видим невероятни така пируети в тази посока. Да не говорим, че двамата, Буширов и този Петров, пък излъгаха в прав текст. Аз изгледах това интервю при главния редактор на телевизията РТ. Една от най-опашатите лъжи, която пуснаха, беше, че те не могли там, не си спомням точно какво казаха, и това може би трябва да ви го зачита. Когато ние прилетяхме, когато ние каснахме в Англия, ние мислихме, че самолетът ще касне от първия път, ала-бала-ала-бала, на 2-3 валеше сняг, нали, на 2-3 март, на 4 се връщат бързо в Лондон, по тази причина, защото градът целият беше затрупан от сняг и имаше снежна буря в Солсбъри. Значи, на твърдението, че те са били 2 дена или там един или 2 дена останали в Солсбъри, точно колкото да могат да проследят Юлия Скрипал, с която заедно са долетяли в Великобритания, видяли са, проследили са, видяли са къде живее Сергей Скрипал, намазали са там дръжката на вратата ни, която е хипотезата с новичок, и бързо си тръгнали обратно. Те твърдят, че тогава е валял, имало е буря и снежна буря. И целият град е бил затрупан от сняг. Това не е вярно. Категорично не е вярно, защото прогнозата за този ден, датата на която те са били 2, 3 и 4 март, всъщност снега е спрял да вали на 2. На 3 и 4 март, видимо, примерно, от снимката, която показва гроба на сина на Сергей Скрипал, който е роден на 4 март 1974 година. Тази снимка, цветята, положени от Юлия и Сергей на гроба на съответно нейния брат и негов син, сина му, нали, който се казва Александър Скрипал. На снимката се вижда зелена трева, без нито една снежинка и, нали, много, разбира се, цветя, които двамата са положили, възпоменавайки своя брат и своя син. Тоест, двамата в прав текст излъгаха, и той излъгаха опашато. Нали, там имало снежна буря и така нататък, което просто не е вярно. Причината, поради която те си тръгнали бързо от Солсбъри, въпреки че си искали да видят там някаква катедрала, нали, по техните думи, или някаква туристическа забележителност, причината е различна и със сигурност не е лошото време, което било възпрепятствало те да видят въпросната катедрала. Приятели, това бяха няколкото радостни новини от днешния ден, които реших да коментирам с вас, защото така ми харесва. Не се разделяме, оставаме заедно до следващия контракоментар. Чао за сега. Ако искате, може да споделите това видео, няма да ви се разсърда. А сега ще ви отговоря в коментари, ако има какво да отговарям. Лека вечер ви желая. Чао!